Здравейте хора и днес ще направим домашни палачинки с моите приятели. Първо ще имаме маляко. Трябва да сложим на нашите панкейкс. И след това домашни яйца. Значи един бол да сложим всички брашно, яйце. Да. Значи ние трябва едно олио, вземи олио и сол. Трябва ни много малко сол, защото ние не обичаме сол толкова много и много малко трябва да сложим. И също малко олио на палачинките. Добре, 2 бъркани яйца. Гледай да няма чуроките, няма да. Вкус. И след това 2 супени лъжици с слънчогледо олио. След това 2 слънчогледо олио, теаспун, супени лъжици всъщност. И сложихме 2 лъжици сол, 2 лъжици сол и една 250 мл мляко. Я да видим. Ей тук. След това го слагаме вътре. И след това 250 мл вода. И след това го избърквате много хубаво. Ако е удобно, може да ползвате миксър, ама ние ползваме с една лъжица или нещо там. Можеш да миксериш с нещо. Добре, значи ние миксираме. Как се казва? Аз малко не говоря на български. То се миксва. Да, миксва всичко. Бърква. След това се бъркаш всичко много добре. Не трябва да има... Ей, това няма. Не. Трябва да всичките продукти да са заедно и не да са останали с едно. Да. Не свърши. И след това отиваме да вземем и брашното, защото то е тук долу. Да вземаме брашното набързо и след това ще го миксираме с всичко и след това ще направим палачинките. И след това разбъркаме сол, брашното. По-леко бъркай, по-леко.